Приятели, добре дошли в EmoSquad. Тук всеки ден разтоварваме, подреждаме и подготвяме за вас най-новите, най-добрите, най-хубавите модели на топ цени. Работим директно с производители, затова можем да ви даваме както качество, бързи доставки, така и истински добри оферти. Следете внимателно, всеки момент качваме нови артикули, нови колекции, промоции, които свършват бързо. Празниците идват, затова грабнете актуалните предложения на време, докато ги има в наличност. Влезте и в нашата Viber група за най-ранен достъп до моделите и специални промоции. Ще оставя линк по-долу в описанието, където може да кликнете и автоматично да влезете в нашата Viber група. Знаете за нашия сайт emo-squad.bg, където всичко актуално също се качва всеки ден. И евентуално може да звъните на 088-6924-190 за заявки и поръчки. Благодарим ви, че сте наши абонати, следете нашите предложения. Ние всеки ден работим, за да може да работите вие повече. Складът при интерес може да се посети и на място. Намираме се в град Бяла област, Русе, улица Иларион Драгостинов 23. Ще ви очакваме, ще се радваме да се срещнем както онлайн, така и на живо. Всички наши клиенти са привилегировани. Всеки един получава както най-добрите цени, както най-добрите оферти в България, така и в Европа. Харесайте, звъннете, пишете и споделяйте. До нови срещи, ще качим и с новата стока пак. Това ще бъде на 24.11, т.е. утре. Хубава вечер от нас!